Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Гери. Аз съм Веси. Това е майка ми. Днеска ще правим чаленджа какво имаш в устата. Приготвили сме... примерно мисля, че трябва 5 храни, но ние сме приготвили 6 храни. И една напитка. Едната от нас ще си завързи... Ще си сложи нещо на очите, без да гледа, и другата с въжицата, нали задължително с въжицата, не знам кой го е измислил, трябва да я даде в устата и да познае какво е и печели точка. Отивам да донеса маска за очи. Чащо. Първо аз ще дам на мама, тя ще си сложи сега. Виждаш ли нещо? Не. Аз Добре. съм си затворила очите. Първо той ще е това задължително с въжица. Отвори устата. Това е кубет. Да, позна. Сега е моя ред. Чакай да не гледа. Сложи се да не забравиш. Няма. Виждаш ли? Не. Съдюк. Отдадих му ми измата. Сега добре, 1 на 1 с мен. Виждаш ли нещо? Не бе. Добре. Чакай, аз ти вече тук ще го отворя. Първо да го покажа на хората. Ще напиша тук някъде. Чакай. Отвори устата. Те от сладките фастъци. Точно! Ето. Виждаш? С мама имаме еднакъв маникюр. Нищо не виждам. Предполагам. Мандарина. Браво е. Я. Сега съм аз. Чакай, колко станахме? 2 на 2. 2 на 2. Готова ли си? Да. Може малко да е сухо. Ма то ще е малко голямо, така че... Отвора повече уста. Отвори повече уста, да. Не само към камерата. Какво е това? Това е портокал. 3 на 2. Чакай. Аз ще спечеля. 3 на... Давай де. Сега това е. Готова ли си? Да. Ей! Готово! Ти нещо отвратително. Тето ни, аз така не съм... Имаме две кутийки, но то вече става. Не знам как се казват Амазон. И аз не знам как се казват. С целувки не пълни. Нещо такова. Познах ли? Да. Да, точно. Ето, който не знае, говорим за ето това. Който знае да пише в коментарите. 3 на 3, 3 на 3. Ето го яраче тук. Виждаш ли? Не. Чакай да видя какво има. Да покажа по на камерата. Ще напиша тук и ще видиш. Ти пак е големичко. Така върнахме се, защото ти малко ни прекъсна. Ти пак е леко голямо. Отваря устата. Ти е шоколадово. И вътре има нещо. Някакъв десерт, ама не го знам как се казва.
Портокалов десерт. Портокал с три. Учихме. Аз не спечелих какво е. Не, има още така. Чакай. Добре. Значи сме 3... още сме 3 на 3. Не. Да, ама не го познах. Какво е, Да. да бе? Пуснато ли? Да бе. Показа ли го на камера? Момент. Захарен памук. Да. Чакай да позная какъв е. От розовия? Да бе. О! Допълнителни точки ли искаме? Не! Не! Не искам допълнителни точки. Не фанаха две неща. Сега... Не по-бързо. Да ме спокойно. Сега ще влезе. Не. Готова ли си? Отвори устата. Ти от моите бомбони. Лъчета! Чак си така! Ама трябва Трябва да го оставя за накрая. Нищо. Готова ли си? Да! Баничко! Да бе, от твоята. Обаче, опа. Вия ли нещо? Не. Добре. Сега напитките. Моята напитка е много странна. Ама няма да ми решиш. Вземи си и пи. Дай ми с лъжичката. А с лъжичката не може да се пие. С лъжичката малко дай. Иначе го удуша веднага. И как ти запуша носа. Бира. Твоята напитка сега. Моята напитка е още по-добра. По-добра или по-лоша? По-добра. О, да не виски. Готова ли си? Отваряй. Ракия? Да. Ракия. Аз съм. Да. Готова ли си да последваш нещо? Къде ми е лъжицата? Чакай, в бирата. Бира. Гумен бомбон. Да. От това е турския. И твоето последното? Твоето последното? Давай. Окей. Сърджика. Мезе за ракията ти. И дет имах мизе. И 7 на 6. Печалба за Гери. Чакай. Това беше всичко от нас. Чао!